величествена, дива, непристъпна. Много са епитетите, които описват истинската Стара гора. Гората, за която народът ни от векове създава легенди, приказки и песни. Във фолклора ни тя винаги е била нещо повече от фон на действието, от декор, сред който се извършват славни дела. Гората е герой, одухотворено същество и като такова винаги е била обичана и уважавана. В последните десетилетия обаче истинските девствени гори в страната ни намаляват все повече. И днес са малцина тези, които могат да кажат, че през живота си са виждали вековна гора. Дали скоро тя няма да остане само в спомените на хората? Знаем ли какво всъщност представляват старите гори и колко ценни са за нас? Знаем ли защо е важно да ги запазим и как да стане това? Старите гори са възможно по-слабо повлияни от човека горски екосистеми, като най-важните физически признаци на тези гори, по които те могат да бъдат разпознати и диференцирани, са наличието на едроразмерни дървета с диаметър над 60-70 см. Тези дървета съответно се очаква да бъдат стари 150-200 години и повече. Наличие на високи дървета, наличие на разнообразие в структурата на гората, природни нарушения, наличие на достатъчно мъртва биомаса, липса на следи, на видими следи от човешка дейност. Разбира се, възрастта е много относително понятие. При някои гори те могат да достигнат тези наистина едроразмерни дървета, могат да бъдат на възраст 60-70 години. При други гори това може да се случи за 200 години, а други дървесни видове никога не могат да достигнат тези желани размери, което прави действително оценката на старите гори, тяхното диференциране трудно и е нужно да се гледа комплексно на въпроса. Основните характеристики на една стара гора, на първо място, това са големите възрастни дървета. Това са дървета, които са достигнали максималните размери за дадения дървесен вид и са в различни стадии на развитието си. Някои от тях в последствие на конкуренцията и на това, че техният жизнен цикъл приключва, започват да отмират постепенно, като с тяхното отмиране се освобождава растежно пространство за постепенното идване на младото поколение гора. Друг ключов елемент на старите гори, това са големите количества мъртва дървесина, която може да се раздели на стояща мъртва дървесина и лежаща мъртва дървесина. Това е едно много разнообразно местообитание, което почти или напълно липсва в стопанисваните гори. Големите стоящи мъртви дървета служат за храна, убежища и места за гнездене на много птици. От своя страна лежащата мъртва дървесина е важна за кръговрата на веществата и потока на енергия в горските екосистеми, както и за поддържане богатството на почвата. За съжаление, в последните 50-60 години, откакто има лесовъдство в България, този елемент на горските екосистеми се е считал за нещо
изключително опасно за здравословното състояние на горските екосистеми, тъй като лесовъдите са считали, че в мъртвата дървесина се развиват насекоми и гъби, които са опасни за здравословното състояние на самата гора. И лесовъдските дейности в голямата си част са били насочени към изваждане на тази мъртва дървесина от горите. Вследствие на човешката експлоатация, площта на старите гори в нашата страна постоянно намалява. Кои са малкото места, където все още можем да се насладим на гледката на истинска вековна гора? България е една от държавите в Европа, континента Европа, където все още може да се каже, че участието на тези гори е относително по-високо спрямо от други места. Но това не означава, че те са много. Напротив, малко са. Има ги, но са малко. Особено малко е площта от тези гори в равнинния пояс на страната. И колкото по-високо отиваме в планините, толкова тяхното участие се увеличава и това се обяснява от факта, че там стопанската дейност е по-трудна. Била е по-трудна през вековете и е по-трудна и днес. И съответно високо в планината типични примери са такива резервати като Парангалица, като Мантарица, доминирани от смърчови гори, където наистина човек усеща и разбира какво е това Стара гора. Крайречните гори по река Камчия в Лонгоза, частично запазени по Дунавските острови, отделни биогрупи или малки насаждения, частично в Странджа, резервата Озун Буджак. Вековните гори са дом на огромен брой животински видове, като много от тях могат да живеят и да се размножават само в стари гори. Какво ги прави толкова ценни за опазването на биоразнообразието и кои застрашени животни намират убежище в тях? Старите гори са от изключително важно значение за опазването на птиците, на редки и застрашени видове птици. От една страна те дават убежище на птиците, места за гнездене, тъй като в големите дървета в старите гори те могат да правят своите хралупи. А от друга страна са много богати на храна, тъй като от една страна са богати на много растителни видове, с които птиците се хранят, а от друга страна в тези стари гори се развиват много насекоми и ларвите им, с които много птици се хранят, тъй като тези насекоми се развиват най-вече в суха, стояща и паднала дървесна маса, която е богато в изобилие в старите гори. Видовете птици, свързани с старите гори, те са с една сравнително не чак толкова голяма група, но почти всички те са вече в червените, всички възможни червени списъци, европейски, национални и световни. От една страна това са кълвачевите птици, които са типични дендробионти се наричат, т.е. видове свързани с гората. Като от кълвачите най-редките видове в България и в Европа са трипръстия кълвач, белогръбия кълвач, черния кълвач, сивия кълвач и средния пъстър кълвач. Това са видовете, които са най-приоритетни за опазване и са свързани основно с стари гори. Също така два вида мухоловки, полубеловратата мухоловка, която е световно застрашен вид, и червеногушата мухоловка, която е в червената книга на България също така. Тези два вида също свързани с стари гори и са много приоритетни за опазване. С стари гори са свързани и немалко видове сови, храбопогнездещи сови, като врабчовата кукумявка, пернатоногата кукумявка и уралската олица. Това са три вида, които са най-редките сови у нас. Например, едни от видовете, които са най-свързани с старите гори, това са видовете, които обитават именно хралопатите дървета. Видове като златката, като дивата котка. Особено златката, която основно обитава в България места далеч от човека. Също така и доста от видовете, които имат нужда от огромни територии, като вълка, мечката, риса, правят своите барлоги или леговища, свързани с раждането, отглеждането на малките, именно в старите гори.
независимо, че могат много често да се срещат близо до човека тези видове, те търсят именно спокойствието на старите гори. И отнемането на тези стари гори от природата, от намаляването на тяхната площ, всъщност намалява именно потенциала, в който тези места, намалява потенциала на тези места като място за размножаване. И най-вече за отглеждане на малките в спокойствие. С намаляване площта на старите гори, критично намалява и броят на животните, които ги населяват. Много от тях вече са включени в национални и международни списъци на застрашените от изчезване видове. Негативен е ефектът и върху почвата, водата и въздуха в регионите, където вековните гори са унищожени. Има ли механизми, с които да спрем тези процеси и от кого зависи това? Години наред те са били сечени и са били превръщани, например, буковите и дъбовите гори в иголистни плантации. И това е засегнало цели региони и на практика, например, Белогръбия кълвач, който е свързан с стари букови гори основно, е изчезнал тук от почти цяла Западна България, като изключим някои стари участъци в Западна Стара планина. Едното, което бих предложил като възможно подобряване на ситуацията, като решение, е да се включат биолози и еколози при изготвянето на лесоустройствените проекти. Тоест, когато се изберат определен брой отдели за сеч, те да кажат, да отредактират тази информация и да кажат в този ние имаме еди какви си видове и сечите там трябва да бъдат суспендирани. За сметка на това, свободни от видове са тези отдели, там планирайте мероприятия. Това не се прави, а трябва да се прави за бъдеще и трябва с нормативен на промяна някакси да се урегулира, че е задължително това нещо, да има такава информация. И второто нещо е природните паркове у нас опазват до голяма степен голям процент от старите гори планински. Просто в природните паркове аз бих предложил сечите да се ограничат само до максимум до 10% интензивност, да бъдат много по-строго регламентирани и редуцирани и на практика да има едно единствено управление на горите и това да са управлението на дирекциите на парковете. Ние правим нещо като държава, като общество за запазване на старите гори, но моето лично мнение е, че то не е достатъчно. С създаването на резерватите в България, това е била една от целите, разбира се. И е хубаво, че тези резервати ги има, но аз се замислям дали съвременното общество, дали ние днес правим нещо. И моето искрено мнение е, че ние повече говорим и по-малко правим. Според мен, през последните 20 години обществото ни е до голяма степен комерциализирано, до голяма степен материализирано, материалистично общество. И макар доста да се говори за опазването на горите, за опазване на старите гори, то някак остава в хубавите пожелания, в написаното, но не и в свършеното. Аз съм лично притеснен. Институт за гората преди няколко години има хубав проект за картиране на старите гори в България. Много от тези гори, които ние тогава картирахме, обособихме като наистина ценни, аз посетих отново по повод работата си за ВВФ в момента и видях, че тези гори в тях цари интензивен дърводобив. Не казвам, че дърводобив не трябва да има, аз съм лесовът и съм далеч от тая мисъл. Нашето общество, особено в условията на икономическа криза, има нужда от дърводобив, има нужда от това гората да бъде ресурс, използваем ресурс, но сякаш не добре успяваме да оцениме наистина тези най-ценни, изолирани басейни, които са запазени, в които са запазени горите в страната ни. Вековните гори на България са истинско природно богатство. Богатство, което сме длъжни да съхраним и предадем на следващите поколения.
Това може да бъде едно трудно начинание за успешното осъществяване, на което са нужни много усилия. Начинание, което започва с осъзнаването на необходимостта от тези гори, на тяхната уникална стойност и на отговорността, която всеки един от нас носи за опазването им.